Ето сега Рек прави запис. Така, ти прави къщата. Днеска е голям празник за мен и за моето семейство. Ще кръщаваме днеска на тази дата на 16 на Сефания. И моя приятел Горчев дойде в нас, за да направим с него малко бизнес. Дадох му 5 броя чинии, за да си изкара човека и малко парички. Така. Това е новата къща. Горчев фани там ването, фани и покрива. Виждаш къде е там. Така, давай Горчев вътре сега. Така. Това е колата на моята жена, на Никито. Това е мотора, Горчев. Така, целият мотор с български службами. Горчев, мотора. Така, това е моята кола. Така. Така. Давай Горчев на кръст. Това е гаража. Влизаме в стаята. Ясо кори. Пето, ясо. Ти кани. Така, Горчев, сега искам да ми фаниш цялата кухня. Така, от гаража се влиза и цялата ми кухня. Това е масата и ето ти двуосадковите останаха 23. Това ни е камината. Така, Горчев, давай към пода. Така, казах ми, че днеска е празник голям. Ще я кръщаваме и който идва, ще и даваме по една и форма и по едно на доставка за малката, за нейното здраве. Горчев, първи целия пол. Чакай, е тъмно, сега бе, Горчев, сега ще спускам малко. Как съм бе, Горчев? Така, това е целият хол. Майка, татата стои, моята е вярваща много и цялата къща е в икони. Без тях не можем. Ела коремо мазимо. Ела коремо мазимо. Ето, Горчев, фаните с работи, да се види, че имаме. Така, Горчев, тук масите фани, цветята фани, да не ги фаниш тези дрехи, Горчев. Така. Така. Фани и на плазмата. Да изгасим тази вече тока. Фани плазмата и ще дойдеш, за да представим на малката стая. Плазмата, фани, Горчев, приказвай бе, какво научиш бе? Така, приказвай бе. Така, това е на малката нейната стая. Ето и дрехите, че ще я облечем с тези дрехи да я кръщаваме днеска. На обед в 12 часа. Горчев ще там нафани двете снимки. Моята ги е турила тези, за да ги пази от зли духови. Ясо! Ти кани! Еси кала? Кала! Пето, Горчев! Сега по! Поли!
Пето, поли! Поли. Здравей! Здравей. Ела, така Горчев, ела, ето ни нашата баня. Горчев, банята сега да снимай всичко, нали, души, мушови и ето нашата стая. Браво! Това е нашата стая, моята стая с Никито. Ето, пето, кревате! На! Това е нашата стаечка. Това са ни тук и нашите любими хора. Така, ще идем сега вънка, за да видим другата част на къщата. Ела, по-ремазимо. Ела. Ела, ти ли скори? Ела, кори. Горчев, дайка малката. Ела, Мони, браво. Браво. Ади. Ела, ексто, кори. Горчев. Пани моята кола отпред така с мотора, двете цветята пани. Кори, ела! Така. Това ни е нашата веранда. Вече едно време слагаме масата тази и си шкафваме каквото ни е дал Господ. Слава Богу, за сега имаме всичко. Ядене, пари, живот. С това нещо правим много хубава работа. Слагаме месото и го правим на чеверме. Ето ги къде са Горчев чиниите. Тук са парти Горчев. Продаваме ги по 50 евро. Така. Тези дърва са за камината. И имаме тук малко тухли. Ще направим тук така на стаечка за разни боклуци. Това са ни дръвчетата с градинката. Това е къщата. Много се радвам, че моя приятел Горчев ми дойде. Приказвай, бе! Какво мълчиш, бе? Така, Горчев, ето ни къде ни е герана. Това нещо е геран и е на 100 метра дълбочина. От него качваме горе вода на покрива на къщата, без да плащаме вода на селото. Централно иначе има? Да, имаме. Ето е къде там бъче. Така, това са нашите любими цветя. Това е нашата радост. Направихме я къщата с Горчев за 3 месеца. Горчев беше главният архитект. Нов квартал, обаче всичко ново. Да, тук тъй и пръста там да се види. Аз съм първият, който влязал в къщата с Горчев. Благодарение на Горчев той ми беше дясната ръка. Давай да се види тук тъй. Горчев да чекала. Вече сме есенно време и нямаме много цветя. Тези цветя са от моята комшийка от България, карамалийката. Но вече са към края. Горчев от тази врата се влиза вътре в къщата. Колони Стефани Горчев. Леко, че ще паднеш. Горчев е майстор и ми я продаде тази врата за 35 евро. Благодаря ти, Горчев. Така, Горчев да фани, Горчев да мотора. И виж на колко хиляди Горчев купил съм го за 150 евро. 100 кубика. Фани с работи. Разкажи. Да. Ами това е Горчев.